Ето хора, трета част от игрите на Контра. Ето я контрата. Нека започваме. Английски език. Сега сме на второ ниво и нека видим. Я заработала. Сцена. Нека започваме на 3, 2, 1. О! Хора, видяхте ли го това? Не. Аз ме нич. Тук има оръжие, Ето там. Ето хора, виждате перфектно. Само те къде отиват, И аз там искам. Хора, сега ще се качим на много високо. Някой да ме стреля от някъде. Ето и сега. Ето. Сега съм гранат. Не знам тук някъде дали има пистолет, не виждам. Но важното е, че се качихме. Доста малко видео, че е това, но всяко едно видео ще е толкова време. Остават още много малко време, така че може да действаме по-бързо. Добре бе, хора бе. Погледнете как седна. Не бе. Чао от мен.